Здравейте, хора! Днес ще ви покажа новата ми къща за кукли, която според мен се получи най-добре и мама ми е помогнала да я направим. И тя е една от трите ми къщи, но е най-голяма и най-хубава. Сега ще започнем от стаите. Първата стая долу е кухнята, но тя е малка, защото няма голямо пространство долу. А това са нещо като аксесуари за ногти, но аз ги използвам за бисквитки. Тук е Джинджер, на която съм махнала очилата и диадемката, понеже така я харесвам повече. А тук е една мъжка кукла, която само съм сложила за украса, тя по принцип не живее тук. Само за видеото. Така, сега ще покажа. Това е стаята на Джинджер и Сирис. Сирис пролетна бъркотия, не е оригиналната Сирис. Те по принцип не са за квартирантки, но исках да живеят по двойки всичките ми кукли и затова ги сложих заедно, а тази Сирис нямаше и без това са квартирантка, нито Джинджер. И това са аксесуарите на Джинджер, само това не е нейно. Това е едно пръстенче, еластичък ексче. Тук са нейните очила. Това е нейната диадемка. И ето тук нейната чантичка, която може да се отваря. И вътре съм пъхнала едно листче. Ето тук отзад е чантата на Сирис. Така, така. Следващата стая. Само забравих тук да ви покажа декори. Тук съм нарисувала някои неща и едно прозорче. Така, следващата стая е на оригиналната Сирис и Сидър. И двете са оригинални, затова исках да живеят по двойки те. На Сирис тук съм свалила на металото. Отзад е нейната кожница. Тук е чантата на Сидър, която също се отваря. Тук съм нарисувала плакати. Това е шапка с уши, заради съдбата на Сирис. Просто исках да нарисувам и двете. Ето тук съм нарисувала Пинокио, или поне съм се опитала. Тук съм сложила това, защото често си играя с него и Сирис. И също едно цветенце, понеже също и с него си играя. Така, тук има едно диванче, върху което съм сложила тази тъга, за да е интересно. Тя е нещо като плюшена играчка. Така. Следващата стая е на C.A. Cupid. Ето я. Тя стои долу в момента. И Блонди. Така. C.A. има малко аксесуари. Това е чантата й. А това е маската й. Тя тук има един плакат на сърце. А тук съм опитала да направя Декстър, понеже тя го харесва. Тук Блонди има плакат на меченце. Това е Блонди. Така. Тук са нейните неща. Една камера. Една плюшена играчка на мече. Една книжка, която аз направих. Нейната чантичка, която също е на меченце. И една панделка, която не е нейна. Просто съм добавила за аксесуар. Следващата стая е на Ашли Нела и Брайер Бюти. Ето я Брайер, която е без очилата си в момента. Сега ще ви ги покажа. Но първо искам да ви покажа нейната чантичка. Ето я. Ето ги нейните очила. А това използвам за нейна нощна лампа. То всъщност не е. Тук имам плакат на рози. Тук има едно прозорче с пудли върху него. Ето ми е Ашлин, която съм и вързала косата. Така. Тя има карта за Омагьосаната гора. Лампа. Тук има свещ. И нейното на метало, което съм свалила. То по-скоро е качулка. И тук имам пантовка. Така. Следващата стая е на Мади и на Рейвън. Ето я Мади. Ето нейните очила, които са готини. Ето ми е Рейвън.
която съм ми махнала короната. За сега. Ето я короната. Ето така, тя се слага в косата. Това тук, ето, е възглавничката на Мади, която пак аз съм направила. И това исках да е на Рейвън, защото изглежда точно като по нейната съдба. Или поне според мен. Затова то е нейно. Ето тук. Не си личи. Съм нарисувала чайник, шапка, тук чашка, тук едно прозорче и ето тук едно перо, но не се вижда добре. Опа. Така. Следващата стая е банята. Тук е тоалетната. Тук е мивката. Тук има хавли и джапанки. Това е едно килимче от нещо като цип. Но исках да го сложа за килимче. Тук е една малка вана, където стои гуменото пате. То е на блонди по принцип, но почти всички го използват. И тук е ваната. Сега ще я покажа. Ето. Това не е истинска вода. Така е украсено. И преминаваме на последния етаж. Тук е покривът. Но на него си е направено специално място за пижамени партита. Това тук са очилата на Брайер. По-скоро са на Брайер и Мади, защото не мога да реша на коя да са, които са смешни, точно за пижамени партита. Тук има една нощна звезда, която свети в тъмното. Те я използват за най-различни неща. Опа. Тук има телевизор, който те вадят само когато им се гледат страшни филми. И тук има мекички помпони, които използват за да сядат. И ето така, това е тайното им помещение за пижамени партита. А това е верандата, която Мади използва за чайна. Тук са чашките. Ето ги. Към тя има и чиники, но не знам къде са. Това тук е чайника. Опа. Секунда. Да го взема. Това тук е капачето му. Така. Готово. И това тук е нещо като табла. Но не е съвсем. Приятели, това беше моята къща за кукли. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако да, харесвайте, абонирайте се и чао!